Здравейте, колеги! Днес ще ви представя една нова програма, която си направих на Deus 2, ползвайки моята сонда 29 см. Програмата съм я направил на базата на девета програма. И сега, преди да ви покажа настройките, които съм направил, ще пуснем дисплея. Натискаме и задържаме. Изчакваме да стартира дисплея. На базата на девета програмка, това е софтуер 2. На Deus 2 са софтуер 2. Ако някой ползва предишните програмки, ще се чуди защо не вижда една от настройките, но няма значение. Да. Добре. Питаме се какво да бъде. Аз имам и слушалки, но в случая ползвам говорителя. Натискам и задържам. Така. Сега ще намалиме. Тук съм намалял чувствителността. Добре, отивам да видя само на... Ето я, моята програма. Твоята обаче, нека да почнем да го покажем на начинаещите. Нека да отидеме. Виждате ли, програмките се изписват тук. Отиваме, какво казахме, девета. На базата на девета програма. Значи, всички програми на Deus-ите започват на базата. Ето, девета програма. След което натискаме меню и започваме да правиме настройките стъпка по стъпка, както сега ще ви покажем. Отиваме, той вече е направил програмката. Записал е с КРС. Да. И сега ще ви покажа. Влизаме с ето тази стрелка, средната. С нея се борави. И влизам в менюто. Първото нещо, което е... Това е DiskYard. Това е DiskYard. Ти си е пуснал на 5, на максимум. На 5, да, на максимум. Това е да може да чувате черния сигнал с боботене. Чувате ли? Да го чувате максимално силно. Добре. Следващото, което съм направил, е чувствителност. Значи с това копченце отиваш на чувствителност. Да, аз съм го дал на 98, но в зависимост от почвата, от местата, къде работите, може да варирате тук от 92 до 99. Ако видите зори, имате ново смущение, значи тази настройка може да я намалите. Значи, може добре, да боравите с нея. Следващото, което пак отиваме, отиваме, е на фреклана си. Значи, това е до 14. От 4 до 14 кГц работа на тази. От 4 до 14 кГц микс. Иначе я да видим. Иначе можем да отидем с плюса и минуса. Айде с плюса да видим. 24. А примерно ако ще ползваме нещо за самородно злато. За самородно отием от 4 до 40. И тогава вече тръгваме да работим за самородно злато. Добре. Значи нека си я върнем. Нека си бъде на 14. Върнем си я на 14. Добре. Така, отиваме на... Да, точно така. Отиваме на... Това е Iron Volume. Значи, 10 на макс. Iron Volume. На 10 сме го служили. Отиваме на реактивност. Значи това тук е да боботи. Черния сигнал да боботи. На 0,5 съм го служил. Добре, реактивността 0,5. Искам сега да обърнем обаче вниманието. Виждате 0,5. Тъй като той работи с по-малка сонда 22 см, която сама по себе си е много пъргава, може да си позволи да намали толкова много реактивността. При тази реактивност 0,5. Значи вижте, ето за начинаещите да обясним. Представете ли си, вие имате до 5 реактивност. Колкото е по-голяма реактивността, толкова апаратът е по-бърз, обаче е по-плитък. В случая той го е избузил, както казват някъде, на 0,5. Значи, много ниска реактивност, за да бъде максимално дълбоко. Не ви казвам, че с голямата сонда в замърсено ще ви върши работа така. Може да лаврирате. Давай надолу. Аудио респонса. Да, аудио респонса е изпердашен на макс. Трешолд ми е на 0. Звуковия прак си го намалил на 0. Това, добре. Това са настройките. Я да видим, има ли още настройки? Няма. Няма. Добре, от тук излизам. От тук излизаме. Сега, обаче, аз искам да обясна. След като направите тези настройки, отивате в опции, отивате в програми, отивате в сейф, давате селект, казвате и, примерно, ето избирам си 19-та програма и то ни пита сега как да я запишеме. Нека да бъде с тези символи. К, Р, С. Как става това нещо? Ето ви го. С плюса увеличаваме и отиваме до... Чакай момент. Ето го. К. С това отиваме на следващия символ. Даваме Р. Даваме другия С. И даваме валид. Поп. Готови сме. Само сега искам да ви покажа с бързите копчета, защото съм намалил сигнала, да не се чува. Натискам с минуса и задържам. И сега тук с плюса увеличавам. Да. Виждате? За да чуете, за да чуете добре желязото. Е, сега и гледате стрелката.
цифрите. Ето. Ето ви света. Да. Това са... Това ми е програмата, така че ви пожелавам само цветни сигнали. Ето е тук иначе програмката. Само цветни сигнали, здраве, щастие и късмет.